Как да намалите разхода си на гориво в период, когато цената на бензина тежи сериозно върху бюджета? Много хора смятат, че трябва задължително да сменят автомобила си и да карат по-нова кола, за да спестят гориво. Вярно е, че по-новите модели харчат все по-малко. Това е установен факт. Но дори и с по-стар автомобил има лесни начини да намалите разхода си на гориво. Малките навици могат да доведат до реални спестявания. Нека започнем с самия автомобил. Дали вече е в състояние да предлага разумен разход на гориво? Това не винаги е така. Затова нека обърнем внимание на поддръжката му. Основата за ограничаване на разхода е да имате добре поддържан автомобил. Може да изглежда очевидно, но кола с запушен въздушен филтър, неизправна карбураторна система или износени свещи неизбежно ще харчи повече гориво. Затова добрата поддръжка остава приоритет номер 1. Знаем, че харченето на пари за поддръжка не винаги е лесно, но ако искате да постигнете реални спестявания, това е задължително, а в дългосрочен план дори се оказва изгодно. Съществуват и прости навици, които спомагат за намаляване на разхода на гориво. Първият се отнася до налягането в гумите, което обикновено е посочено от вътрешната страна на вратата на автомобила. Спазването на това налягане е първото нещо, което трябва да направите, за да спестите гориво. Недостатъчно напомпаните гуми значително увеличават разхода. Не е достатъчно да го спазите само веднъж, трябва да го проверявате редовно. Малък съвет за начинаещите. Налягането се проверява, когато гумите са студени, никога след като сте карали, защото топлината напълно изкривява показанията на уреда за измерване на налягането и рискувате да карате с недостатъчно напомпани гуми, без да знаете. Затова избягвайте да проверявате гумите след дълго пътуване по магистрала, това наистина не е подходящият момент. Дори и да добавите малко въздух в тази ситуация, е по-добре от нищо. Идеалното все пак е да го направите, когато гумите са студени. Още един важен момент. Ако недостатъчно напомпаната гума може да се спука, то няма никакъв риск, ако гумите са правилно напомпани. Това може само да е от полза за автомобила. Още един безплатен съвет. Карайте с възможно най-лек автомобил. Може да изглежда незначително, но ежедневното превозване на излишни предмети добавя тегло, а това допълнително тегло влошава представянето и увеличава разхода на гориво. Помислете за това. Това важи и за външните аксесуари, като багажници на покрива, тегличи или стойки за велосипеди отзад, които всички създават допълнително въздушно съпротивление и увеличават разхода. Щом вече не ви трябва багажникът на покрива, свалете го. Това е неудобно, но полезно. Съществуват и услуги за препрограмиране на двигателя, които се състоят в промяна на компютъра, за да се намали показаният разход. И наистина това може да проработи в дадения момент. Може да се настрои компютърът да работи при определени условия и така да харчи по-малко в този конкретен случай. Но трябва да разберете, че производителите не се опитват да ви заблудят. Те нямат никакъв интерес да карат автомобилите си да харчат повече. В действителност те проектират двигателя така, че да работи правилно при всички условия, при студено време, студен двигател, запушен филтър. И за това понякога настройва впръскването на гориво съответно. Препрограмирането може да донесе известна икономия, но двигателят вече няма да работи оптимално при всички обстоятелства и това може с времето да отслаби някои механични компоненти. Затова препрограмирането остава решение, към което трябва да се подхожда с внимание. Разгледахме какво трябва да се направи по автомобила, но истинският ключ към намаляване на разхода сте вие, вашият начин на шофиране. Поведението зад волана е основната причина за свръхразход на гориво. Първото правило за ограничаване на разхода е предвиждането. Винаги и отново предвиждането. То позволява да се постигнат значителни икономии на гориво. Твърде често виждаме шофьори, които ускоряват до последния момент, преди рязко да спрат пред червен светофар, който се вижда отдалеч. Този тип поведение само води до излишен разход на гориво и преждевременно износване на консумативите. Това е краен пример, но ако се повтаря при всеки срещнат червен светофар, в крайна сметка води до реална икономия. Опитайте и ще видите конкретни резултати. Освен това, шофирането ви ще стане много по-плавно и приятно, по-малко уморително както за вас, така и за вашите пътници. Освен това, при съвременните автомобили, когато не натискате педала на газта, т.е. карате на свободен ход, почти не се изразходва гориво. Всеки изминат метър без да докосвате педала е почти безплатен метър. Помислете за това при спускане или когато наближавате знак стоп или червен светофар. Това може да представлява разлика от няколко литра на 100 км в сравнение с спортен или агресивен стил на шофиране. Наистина си заслужава да се замислите за това. Шофирането ви ще бъде по-плавно за всички. В същия дух, опитайте се да превключвате скоростите възможно най-рано. Това е прост механичен принцип. Колкото по-бавно работи двигателят, толкова по-малко гориво му е необходимо.
Няма смисъл да карате на толкова ниски обороти, че автомобилът да започне да трепери. Някои хора карат постоянно едва над празен ход, мислейки, че така пестят гориво, но колата вече не върви правилно. Ако автомобилът трепери, това означава, че предавката е твърде висока за скоростта. От друга страна, да държите двигателя на малко по-високи обороти също не е непременно лошо. Идеята е да се превключват предавките рано, за да се възползвате от механичния принцип и да останете в оптималния диапазон на въртящия момент. Около 1500 до 2000 оборота за дизелов двигател, малко по-високо между 2000 и 3000 оборота за бензинов двигател. Обратно, честото каране на високи обороти износва повече трансмисията и цялата механика. Едно малко ускорение от време на време не е нещо драматично, но да търсите системно максималната мощност, особено при модерен дизелов двигател, вече не носи никаква полза. След определени обороти това става излишно. Друго погрешно схващане е, че много хора смятат, че трябва да ускорявате възможно най-плавно, например когато излизате от пункт за плащане на пътна такса или при изпреварване, за да намалите разхода на гориво. В действителност, в тези моменти, когато е необходимо добро ускорение, не се колебайте да натоварите двигателя, не непременно на 100%, но около 70 до 80% от неговата мощност. Причината е лесна за разбиране с един пример. Когато хвърляте боулинг топка, по-добре е да я хвърлите с енергия и след това да се възползвате от инерцията й, отколкото да я бутате бавно, като я съпровождате през цялото време. Една кола работи по подобен начин. По-добре е да ускорите решително и след това да се възползвате от инерцията, отколкото да ускорявате много постепенно и да проточвате усилието, което в крайна сметка води до по-голям разход на гориво с течение на времето, дори ако в момента изглежда по-икономично. Още един последен момент са шофьорите, които когато са спрели на червен светофар, си играят със съединителя, като го държат наполовина натиснат или които трудно потеглят по наклон без да използват ръчната спирачка. Тази практика води до излишен разход, защото двигателят работи в неефективен диапазон, докато е натоварен максимално. Освен това, това излишно износва съединителя. На наклон е по-лесно да потеглите, ако използвате ръчната спирачка. Няма нужда да държите крака си върху съединителя. По същия начин, ако ускорявате на червен светофар, това няма да го направи зелен по-бързо. Затова, ако искате да щадите автомобила си, времето и нервите си, останете спокойни. Много от новите автомобили разполагат с система за автоматично изключване на двигателя при спиране. Тази система е ефективна, особено при спиране за повече от 3 секунди. Тогава двигателят харчи по-малко гориво. Затова това устройство става все по-разпространено, просто защото работи. Въпреки това, има хора, които възпроизвеждат това действие ръчно при автомобили, които не са оборудвани с такава система, като изключват и стартират двигателя на всяко червено. Избягвайте това на всяка цена, защото стартърът на обикновен автомобил не е проектиран да бъде използван толкова често. Автомобил, оборудван с тази система, разполага с подходящи компоненти – подсилен стартер, алтернатор и акумулатор, което не е така при стандартните автомобили. Затова не възпроизвеждайте това действие ръчно. Често се говори и за уредите, които консумират енергия, като климатика. Наистина тя работи благодарение на компресор, който взема малко мощност от двигателя и по този начин консумира енергия. Но при по-новите автомобили тази разлика остава минимална. Така че, ако навън е много горещо, използването на климатика в най-лошия случай се равнява на няколко минути допълнителен разход. Това наистина не е нещото, което ще промени ситуацията. Въпреки това, ако използвате климатика, дръжте прозорците затворени, идеята е да запазите хладния въздух вътре в купето. Често се задава и следният въпрос. Отоплението консумира ли гориво? Отговорът е не. Той използва директно топлината, произведена от двигателя. Именно за това на колата й трябва време, за да загрее, докато двигателят достигне работната си температура. Тази топлина така или иначе е налична под капака и включването на отоплението просто пренасочва вече съществуващия топъл въздух към купето. Затова е безплатно. И накрая, ако често шофирате в града и ви е трудно да постигнете разумен разход, съвременните автоматични скоростни кутии могат да бъдат добър вариант. Преди време тези скоростни кутии харчеха повече, защото механизмът изискваше много енергия, за да работи, но днес новите версии наистина не харчат повече. И дори може да се каже, че харчат малко по-малко, защото винаги се стремят да превключат на най-подходящата предавка възможно най-бързо, което е трудно да се постигне ръчно. Затова, ако ви е трудно да овладеете смяната на предавките в града, опитайте съвременните автоматични скоростни кутии. Това наистина може да направи разлика.